Невероятно, нали? Здравейте! Това е новият продукт на Isomax – Isomax Therm. Той представлява декоративно топлоизолационно покритие на вододисперсионна основа. По своята работна консистенция, опаковка, технология на полагане и декоративни свойства, продуктът е аналогичен на висококачествените акрилатни бои. Но специалните микросфери, вложени в Isomax Therm, повишават топлоизолационната му ефективност. Но колко? В сравнение с покритие от обикновен латекс, коефициентът на топлопроницаемост на Isomax Therm е 11 пъти по-нисък. Специалните микросфери представляват еластични кръгли затворени клетки с много малка специфична повърхност. Те поглъщат топлинната енергия само повърхностно и веднага излъчват по-голямата част от нея обратно. Ето защо след полагане на покритие с Isomax Therm, повърхностната температура на стените се повишава и предотвратява появата на плесен и мухъл по стените, като по този начин се създават безопасни и здравословни условия на обитаване. Преобладаващият режим на отопление в България е изключване сутрин, включване вечер. Температурата в помещенията започва да се повишава едва тогава, когато затоплим първо изстиналите през деня стени. Докато топлоотразяващия ефект на Isomax Therm позволява по-бързо затопляне и намалява разходите ви за отопление. А през лятото? През лятото Isomax Therm работи като климатик. Възпрепятства влизането на топлина в помещенията и намалява разходите за климатизация. Isomax Therm може да се полага върху стени и тавани, боядисани с латекс, циментови, гипсови, вароциментови повърхности, добре залепени тапети, метални повърхности и други. Основата за нанасяне на Isomax Therm трябва да бъде здрава, суха и чиста от всякакъв вид замърсявания. За отстраняване на съществуващ мухъл, засегнатите повърхности трябва да бъдат обработени с подходящи препарати. След това върху тях се нанася Isomax Therm, като площта на покритието трябва да бъде най-малко с 50 см по-широка във всички посоки. За предпазване от поява на конденс, който се явява среда за развитие на мухъл, се препоръчва нанасяне на Isomax Therm върху вътрешните повърхности на всички външни стени и тавани, както и задължително ивица най-малко 50 см по ъглите между външни стени и вътрешни стени и таван. За постигане на максимален енергоспестяващ ефект и пълен топлинен комфорт в помещенията, Isomax Therm трябва да се нанесе като крайно покритие върху всички стени и тавани. Микропорестата му структура осигурява високо паропропускливост на покритието, благодарение на което стените могат да дишат. При работа върху повърхности, боядисани с латекс или частично шпакловани повърхности, преди полагане на Isomax Therm задължително се нанася една ръка бял латекс. По този начин се постига плътен и равномерен цвят на крайното покритие от Isomax Therm. При нови повърхности, изцяло шпакловани стари или пориозни повърхности, се препоръчва полагане на Isomax Therm Grunt 1 до 2 ръце. Отваряме капака внимателно на Isomax Therm. Придържаме го отгоре и постепенно го отваряме. След това взимаме механична бъркалка, с която трябва отстрани да го отлепим от кофичката. Така, внимателно се отделя материала Isomax Therm от самия съд от кофата. След като сме го отделили, го разбъркваме внимателно. Постепенно той се втечнява. За пълното втечняване на материала разбъркваме с електрическа бъркалка 200-300 оборота в минута. Потапяме бъркалката в материала и
Почваме да бъркаме. Сега може да пристъпим към самото нанасяне на материала върху латексираната стена. Внимавайте! Изомакс Терм се нанася различно от обикновения латекс. Изомакс Терм може да се тонира в различни цветове. 1 литър Изомакс Терм е 3 пъти по-лек от 1 литър обикновен бял латекс. Затова при машинно тониране да се дозира пигмент като за 3 пъти по-малко количество бял латекс. Нанасянето става внимателно под буквичката V с размери приблизително 50 на 50 см. След като изсъхнал положения слой латекс за около 2 часа, пристъпваме към подготовката на Изомакс Терм. Изомакс Терм се нанася с четка или дълговлакнест валяк от полиамидни влакна. За по-лесно разнасяне с валяка, материалът може да се разреди с вода до 3%. Нанасянето с четка се препоръчва за по-малки площи, до 5 квадратни метра. Преди употреба валякът или четката трябва задължително да се умокрят и изцедят чрез изтръскване. Внимание! Изомакс Терм съдържа голямо количество специални изолационни сфери, на които се дължи високата му топлотехническа ефективност. Съдържа много малко вода, поради което засъхва бързо. Това налага спазване на определени технологични изисквания при нанасяне с валяк, различни от тези при работа с обикновен латекс. Задължително използвайте ваничка. Валякът се напоява равномерно и се заглажда задължително без натиск по рифелованата част на ваничката. Пълната с Изомакс Терм ваничка трябва да бъде подходящо покрита до изчерпване на материала. Валякът трябва да се движи без натиск по повърхността и материала да се разнася бързо, без многократно минаване на едно и също място. При добре напоен валяк, 2 минавания в една посока и връщане в обратно на едно и също място е достатъчно за формиране на необходимия слой Изомакс Терм на площ около 50 на 50 см. След това е необходимо отново да напоите валяка. След пълното изсъхване на така положения слой, по същия начин се полагат още 2 слоя. Вярваме, че се убедихте колко лесна е работата с течна топлоизолация Изомакс Терм, дори на трудно достъпни места. И не забравяйте! За да не изтичат парите ви през стените, Изомакс Терм.